Тази къща беше запалена. Собственика даже още не е сложил тези тухли. Знаете ли какво? Тази къща е нямала камера. И на другите две къщи е нямало камера и не се знае кой го е направил. Разследващите докъде ще стигнат, не се знае. От лятното барбекю само комина останал. Покрива е бил чисто нов с нови керамиди и цигли. И ето го решението. Робикам. Днеска малко лалема ние от Робикам няма какво да ни спре. И камъни да валят, тук сме, монтираме. Комшията се е стреснал да не му изгори неговата къща и ни потърси да му монтираме две външни камери. Извършителя на палежа е знаел, че на улицата няма камери и се е възползвал от това. Ето ги двете външни камери, модел ST-193. Ето е самата камерка, като тя разполага с светонощно виждане, водоустойчива е, има детектор за движение и е 4 мегапиксела. Препоръчвам преди монтажа на камерата да се изтегли приложението и да вържите камерата към приложението. След като изтеглите приложението, има няколко опции за ход. С Facebook, с Google или да направите профил, най-лесно с Facebook. Задължително бутута трябва да бъде включен. Включвате камерата в контакта, изчакваме няколко секунди докато се стартира, натискаме на бутончето на плюс и камерата сама се открива. Като напишете паролата, давате ОК и изчакваме. След издаването на този звук камерата е готова. Ето така препоръчвам камерата да бъде свързана с приложението преди монтаж. И запомни, за да нямаш проблеми, Робикам.